The Voice. The Voice. Backstage. Здравейте, приятели, аз съм Мари Никол, вие сте с The Voice, а днес на гости ми е Дени от племето на старейшините. Здравей, как си? Радвам се, че си тук и че имаме възможност да си поговорим. Здравей, аз се радвам, че съм тук и се радвам, че ще си поговорим, тъй като има, предполагам, много за какво. Аз съм сигурна, че имаш какво много да ми разкажеш. Кажи ми първо, какво се случва след предаването с теб? Ами, какво се случва? Животът продължава да върви на бързи обороти, страдам все още от безсъние и всичко си е както трябва. Колелото се върти. Добре, тя майка ти долу-горе ми разказа концепцията ви за влизането в игрите. Каза, че ти си всъщност виновника, заради когото се е случило това. Ти защо реши да, така, да я подкокоросаш да влезете в игри на волята? Реално, аз първоначално на базик, аз през годините съм се шегувала, нали, защото аз съм голям фен на това предаване още от първия сезон. И всеки път си казвам, представяш си да влезнем двете, представяш ли си това? Изведнъж, нали, от представяш ли си, взех, че пуснах муха, тя пък взе, че ми се върза и хоп. Стана. Добре, да. Вие влязахте като двойка, но в последствие така се стигаха обстоятелствата, че ти трябваше да отидеш в племето на изгубените. Какво се случи, какво си помисли тогава? Реално, когато попаднах в племето на изгубените, аз седа и си мисля, голяма работа тук, са една-две седмици, ма ще избутаме, няма проблеми. Леле, като почна, ма втора, трета, четвърта, пета седмица, нали, аз вече съм се отървала, но знам, че това нещо продължава там. Реално, аз влизайки обратно в играта, аз пак мога да се озова в чистилището. Кое беше нещо, с което ти беше най-трудно? Може би психически на чистилището ми беше изключително трудно. Но имах един праг, който аз успях да прекрача и след този праг аз като че ли изтръпнах. Падна ми пердето и вече просто нищо не ме интересуваше. Буквално си казах, играя играта до край, да става каквото ще. Ами теб те видяхме, да, беше така, като че ли запазила самообладание, носеше си настроението, винаги усмихната, да, весела, докато, например, на Румен страшно много му повлия това там и може би защото всеки път на косъм се разминаваше така с влизането си. Като отиде обаче ти в племето на старейшините, какво беше първото нещо, което искаше да направиш? О, майко мила, първото нещо, което исках да направя, когато отидох при племето на старейшините, е да разбера какво, как седат нещата там, какво се случва, нали, кой как е, как се завъртяла играта през тези три седмици, в които реално ме е нямало. Но ако трябва да си призная, може би в племето на старейшините, в по-късен етап, когато вече, нали, започнах да влизам в играта, разбрах, че може би в племето на старейшините ми беше по-трудно, отколкото на чистилището. Наистина? Да, просто главата е така ме болеше. Аз всеки ден съм питала медицинския екип за беналгин, защото просто наистина много е трудно това нещо. От гледна точка на социалната игра, на стратегиите, на отношенията, да, помежду ви? На социалната игра изключително трудно е, тъй като аз винаги съм твърдяла, поне за мен си лично мое мнение, че в Игри на волята никога не можеш да влизаш с първоначална или някаква готова стратегия. Абсурд! Вие сте толкова много хора вътре, с различни характери и това нещо ще почне да става сблъсък между характерите в един момент. Ти не знаеш кой ще се разбираш и с кой няма да се разбираш, което е съвсем нормално. Толкова много различни хора. Въпросът е, че трябва много бързо ти се чепи пето и трябва много бързо в движение да влизаш в нещата, за да знаеш къде, как, какво да се нагодиш и така нататък. Видяхме, че всъщност някои от участниците тук казаха, че майка ти е кралицата на Игри на волята, че за нея е направено това предаване. Видяхме ви всъщност и двете бяхте доста адаптивни. Ти като отиде при старейшините, какво успяхте да си кажете с майка ти? Кое беше най-ключовото нещо, което тя те посъветва? След това видяхме, че всъщност изпратихте Мартин на чистилището. На чистилището. Реално Мартин го номинирахме и той отида на елиминация. И реално ние не очаквахме, че той ще попадне на чистилището и ще се върне. Но някак си имах предчувствието, че този човек е още в играта. И знаех, имах някакво предчувствие, че ще се върне. И то беше съвсем адекватно, че Мартин като се върне, избора беше или мен, или майка ми. А аз още тогава казах, че нямам абсолютно никакъв проблем да отида да се върна на чистилището. И може би до ден днешен
сега, ако върна времето назад, бих натиснала повече да отида към чистилището. Но аз мисля, че така по-добре ви се получиха нещата. Тя успя да се задържи там доста, доста добре и не мисля, че чак до толкова глада и е повлиял на нея, колкото може би, ако ти отново се беше върнала там, вече щеше да е малко по-различно. Но нека да си поговорим сега за Мартин, тъй като след като той преди всъщност да изпрати майка ти на чистилището, така станахме свидетели на ни пререкания помежду ви и ти каза, че за пръв път в живота си преглъщаш, когато някой нападне майка ти, а не се опълчваш. Какво ти костваше това? Реално аз наистина в живота си просто не правя компромис, ако чуя, дори навън се е случвало много пъти, понеже малко съм лудичка, нали, да скачам на някой, да налитам реално, когато обиди майка ми, защото на мен не ми е приятно това нещо. И в живота си такива неща не премълчавам и това ми беше много трудно, което преглътнах, защото аз знам, че реално се намирам в една игра, която трябва да я играя. Нали, там кой какво си казал, аз лично вярвам, че не е, нали, може би искрено понякога. Сега не знам кой колко искрено си казва нещата, но смятам, че в една игра това може да е вид стратегия. Защо не? То ти влияе на психиката, реално. И ми костваше адски много да премълча, нали, когато чувам как се обижда майка ми. Наистина не ми беше, изключително неприятно ми беше. Реално. След това ти заигра с него. Между другото, после в момента, в който дадоха, че ти, когато ти казваш, че това е било стратегия от самото начало, аз лично не можах да повярвам. Толкова убедително, толкова сега изпипано, ще ви кажа не знам. Какво стана. Реално аз тръгнах с това, което хората не успяха да разберат. Затова аз съм толкова нападната в момента от хората, нали? Защото реално аз тръгнах с тази стратегия да играя с Мартин. И вече в течение на играта, ти като започваш да прекарваш толкова много време с този човек, вие почвате да си споделяте. Реално аз не видях лошо от Мартин, така както той към майка ми. И аз си казвам, добре бе, какво става тук? Аз не виждам този човек реално да е наистина толкова зъл и толкова лош. И аз викам, ужас, аз съм толкова чувствителна, такъв пън съм. Много бързо се привързвам към хората, наистина. И в живота си съм такава. И реално това, което съм направил, аз тръгнах да го правя със стратегия. И после се оказа съвсем друго. Че аз реално наистина съм видяла в този човек съвсем нещо друго и съм видяла доброто в него. Но в същото време си казвам, Денислава, ти си в една игра и сега какво правиш? В смисъл, аз не можах да излъжа реално. Аз си казах, че съм тръгнала с такава стратегия, нали, и това на мен ми беше начин да оцелея, защото аз си дадох сметка, че ако тръгна срещу Мартин, нали, най-вероятно ще бъда изгонена много бързо. Все пак Мартин и майка ми са най-големите стратези този сезон. Ти трябва да знаеш кого да играеш. И това, че, нали, ти си играл по този начин с този човек, реално, вие сте си били взаимно полезни. Нали, когато се намирате в една коалиция, сега аз не съм го направил с лошо. То така излиза, че направо, оле-мале. Аз в някакъв момент даже си помислих, че майка ти като дойде, ти ще й обясниш, ще й кажеш, ще й покажеш хубавата страна на Мартин и тримата заживели щастливо. Аз такъв план имах. Но реално тръгвам с плана да играя с Мартин, за да мога, нали, да се самосъхраня по някакъв начин. С течение на играта аз виждам, че Мартин не е толкова лош, за колкото майка ми го представя. И оттам аз виждам, че нямам нито един излъчен момент в интерес на истината. Многократно повтарях. Чакам майка ми да дойде, заравям томахавките между двамата и започваме да играем тримата. Това ми беше целта през цялото време, в един момент, когато вече се завъртя играта. И аз викам, това е, няма какво да стане. Аз с Мартин се разбирах перфектно. В смисъл, нямаше с кого до ден днешен твърдя, че нямаше с кого да изиграя по-добре играта си, отколкото с Мартин. Обаче какво се случи? Като ми взеха Мартин и го преместиха в гладиаторите, и аз си казвам, край. Изтървах юздите. Няма какво да стане повече от тук нататък, защото аз знам, че сега той ще отиде там, пак ще почна да се джавкат и реално, когато дойде и аз оцелея до обединението, аз няма да имам време да, как да кажа, да убедя майка ми да играе с него. Защото аз не знам какво се е случило през цялото време в гладиаторите. А какво мислиш за този ход на момчило да изпрати именно Мартин при гладиаторите? Еми, реално, много хитър ход от страна на момчило. В смисъл, той разбива ядрото на цялото племе. Е, това е истината, защото Мартин движеше много неща вътре. И на никой не му беше угодно.
А я сега кажи за Мастагарков, чакай, че аз съвсем, съвсем се отплеснах. Защо не можахте да смелите брашно с него? Аз не можах да смеля брашно и те хората не могат да го разберат до ден днешен. Аз даже и тия малумни статии, които излизат, не знам какво се случва. Нали, аз съм последната разбрала го това, но нали, радвам се, за което, че пак е стигнало до мен. Радвам се да разбера нещо ново за себе си. Реално аз не можах да смелям брашно с Мастагарков, защото той излага тогава. Аз лично, гледайки епизода, когато той беше сляп, аз го навигирах да реди пъзела. Лично аз го видях след епизода, как той се крие след мен и казва на племето, че е видял с очите. Добре, де. Аз не съм сигурна доколко наистина е виждал той или по-скоро той в един от следващите епизоди, когато се изправи на пъзел, не си спомням точно срещу кого, той реши... А, срещу Радо, когато елиминира Радо на капитанската битка. А той каза, че всъщност на него скрития му коз е това, че той може да решава пъзелите. Просто не е искал да подели пред всички, искал да си го запази за себе си до финала. И някак си така ми светна лампичката и свикам, абе, ето, що толкова се е натискал той там на ония пъзел, дето беше сляп. Не, реално той, аз и Мартин го знаехме. Ние двамата с Мартин знаехме, ние заради това избухнахме толкова много срещу него. То отстрани, така се разбра, криво-ляво, кой разбрал, кой не разбрал, изобщо никой не си дава сметка, че абсолютно от всичко заснето се вижда поне 2% от зрителя и реално ние знаем какво се е случило вътре. Той дойде и сам го каза. Аз виждах и затова, защото аз виждах, исках да редя пъзела. И ние се ядосахме, защото той после не си призна. И аз казвам, абсурд, то човек така ме ядоса, няма край, зарочвам го и това е положението. Също така ме ядоса, тъй като всеки път си правеше устата по някакъв начин да се пращат жените. Mm-hmm. И мен това лично много ме ядоса и аз казвам, сега на този етап, нали, не ми е нормално. А същото време, аз ако съм сит, аз ако съм, нали, наяден, аз ще ги бия всичките гладиатори. И викам, добре, бе, защо? После се контузи. После се контузи, да. Я разкажи малко за неговите контузии и доколко наистина му беше толкова зле положението, колкото ние видяхме на екрана, всъщност. Реално... Защото имаше едни лицеви опори, за които говориха, аз лично не ги видях. Ами, да, аз ги видях, те даже се излъчиха, той човека дърпа ластици, скача, иначе седи, каза, че рамото го боли. Ами, ние с Мартин сме застанали, викаме, бе, ние да не сме балъци. В смисъл, ние го виждаме това нещо. Сега, само той си знае колко е била сериозна травмата му в рамото. Но малко прекаляваше, защото Благо е от този тип мъже, който е... Той е много суетен, държи на външния си вид и така леко да се драсне, нали? Веднага вече оле-мале. Но като цяло не е лош човек. Просто според мен малко преувеличи с всичките травми и такива неща, защото реално отиваш в Игри на волята и никой от нас не е бил... здрав през цялото време. Се някой е бил с някакви болешки, рани и така нататък, но никой от нас не е седнал да мрънка, нали? Това ме боли, дай да се намажа, ох, ау. Сега всички знаем къде отиваме. Това е положението. Добре, той, между другото, също имаше така няколко пъти, в които прекрачваше границите на правилата. Ето това е с пъзела, когато е виждал едно от нещата, но той пръв посочи момчил, че мами. За теб, момчил, доколко така заслужава да е на този етап, на който е в момента и измамник ли е? Реално не подкрепям това, което прави момчил. Наистина. И един път, в който той каза, не съм много сигурна на точните му думи, но по мой спомен ще го карам, това, че ако не мамиш, не искаш достатъчно победата. Един път беше направил такова изречение и ние бяхме в шок, защото реално ти не можеш с измама да тръгваш винаги към победата. Това не е... За мен не е правилно. Или някой като каже ми, то, защото не е в правилата, не значи, че е забранено. Е, как така? В смисъл, има си правила, всеки си ги следва и така нататък, но за мен не е правилно това, че той мами. Не го подкрепям. Имаше един момент, в който ти и майка ти също бяхте засечени да си подхвърляте информация, така да се каже. Като бяхте на арената, тя ти каза всъщност кой е номинирания от тяхното племе.
И точно в тази битка пък тя беше така нарочена, че саботира. Саботираше ли според теб тя? И защо така решихте да нарушавате правилата вие? Говорите за битката, където беше с главенето на тотема, нали? Точно така, на това грозното човече. Да. Реално аз не мога да кажа дали е саботирала до ден днешен, защото когато сме на арената, на мен е наистина изключително трудно да се фокусирам върху играта на когото и да било. Ако освен не съм на никакъв пост и седа и примерно си бъркам в носа и чакам да ми дойде реда. Само тогава мога да видя да имам някакъв поглед над самата игра. До ден днешен не мога да кажа вярно ли е, не е ли. Само тя си знае. Но реално това другото, което се случи да нарушим така правилата, не съм горда. Знам, че е правено и друг път, между други сезони и така нататък. Честно казано, не е правилно, но пък ние по този начин решихме да си помогнем едва ли не. Аз какво ще иси да ви помогне това? Реално цялото ми племе знаеше. В смисъл, аз не съм го правила зад гърба на никой. Mm-hmm. Аз говорих с цялото племе, даже те тогава, нали, бяха съгласни да разберем евентуално кой е номиниран, защото то пак е стратегически ход, но не е правилен. По начина, по който, примерно сега, когато тя ми каже, ако ние знаем кой е номиниран от среща, реално ако я загубим тази битка, ние знаем кой да пратим и какво се случва, защото знаем, този човек Хикс можем да изпратим срещу него, този обаче ако изпратим наш човек, ще вземе грошовете, ще отстрани другия човек и така всичко е наред. Реално то си беше за помощ, но наистина не беше правилно сега. В крайна сметка не е окей да се нарушава така правилата. Всеки си търси вратички от тук от там. Ами търсиш ти толкова, аз пак казвам, в един момент ти се намираш като в някаква видеоигра и просто се опитваш да оцелееш. Наистина и непрекъснато някакви препятствия. По пътя ти непрекъснато трябва да мислиш как, какво, защо. И хората реално не могат да си дадат сметка колко се забързват оборотите на играта в един момент. Реално ти нямаш време, един ден не ти стига. Значи ти трябва да влезнеш. Реално когато взехме Оряшкова и Мишо в нашето племе при необединението, а съединението може би. Mm-hmm. Когато ги взехме Мишо и Оряшкова, когато се разпаднаха амазонките, тя трябваше много бързо да реши на къде да си такова. И аз знам, ти влизаш и всеки те дърпа и почва. Той, тя, това, онова, нямаш време. Защото в момента, в който ти не вземеш позиция в това предаване, ти гориш. За жалост е така. И трябва много бързо да се ориентираш, защото никой не си дава сметка, че всичко върви е така на бързи обороти. Реално, много смешна случка, аз насякъде го разказвам, обаче до такава степен с Мартин сме се втълпили в играта. И защото знаеме какво се случва и как напрежението в рикипи. И ние сме седмицата преди да го вземат в гладиаторите, ние сме на стопанството и с Мартин само седиме на пейките, мислиме нещо, мислиме и гледаме, само наблюдаваме, ма като някакви охрани. Гледаме кой къде ходи, с кой какво говори. И Мартин по едно време, Денка, отивам да легна малко, ти стой на пост и после ще се смениме. Реално, там не можеш и да спиш, защото в момента, в който заспиш и чики-рики зад гърба ти се случват някакви хиляда неща. И ти, докато се събудиш вече, изобщо ни коалиция, коалиция, вече някакво друго решение е взето и ти увисваш. Затова просто там трябва човек ни се носи опича къла. С Краси Дунев какво така е положението? Там ние видяхме, той се почувства доста предаден от теб, когато ти заигра с Мартин, когато Мартин се опита да направи същото нещо с него, каквото направи с Мостагарков. Защото в крайна сметка на Мартин това му е силата. Малко така, един като отлъчи, вече всичките сте малко по-обединени в една обща кауза, да сочите другия с пръст. Да, точно така. Аз на Краси Дунев играта до края не можах да я разбера. Честно ви казвам, аз лично в този формат съм направила няколко генерални грешки и една от тях е да отида и да му се извиня най-вероятно за това, че просто аз се почувствах кофти, защото майка ми казва дръж се за Дунев, обаче аз виждам, че Дунев не играеше играта по никакъв начин. И реално аз се чуди и си казвам какво да се държа, смисъл за кое да се държа аз, ако играя играта с човек, който не знае какво се случва в играта, аз не мога да стигна до никъде.
Просто ще потънеш с кораба и ти. Ще потъна с кораба. И реално по няколко пъти сме се опитвали така да се опитаме да извадим някакъв характер от Краси. Нещо да видим дали има мнение. Всеки път, Краска, какво мислиш за капитанската или така нататък? Ей, хора, не знам. И това беше, нали, цял сезон и ти в един момент се чудиш и се чудиш какво се случва. Сега, после, нали, вече когато го номинирахме, което, ето защо казвам, че съжалявам, че съм се извинила, защото реално ние имахме довод и не бяхме виновни с Мартин, когато решихме да го номинираме. Защото той беше на абсолютно същото мнение, че всеки трябва да ходи на елиминация. Нали, той лично беше изказал думи на арената, когато Ралица и Димо го попитаха до кога ще се покриваш, Дунев. И той сам каза, до момента, до който не видят дъщеря си, и след това всеки един път аз ще бъда на арената. И ние го даваме този довод и той не го приема. И реално, сега вече като зрител, когато излизам, гледам всичко, наистина съжалявам, защото съм направила много глупава грешка. Реално и... Не смятам, че той е бил номиниран несправедливо. Какво значи да си номиниран несправедливо, при положение, че си казал някакви неща две седмици преди това? Реално Никол вече беше отпаднала и преди това всички сме го пазили. В смисъл, 9 седмици го пазихме и не смеем да го пипнем. Краси, няма си капитан, защото се измаряш, нали? Тежки са тигрите и така нататък. Няма те номинираме, защото чакаш да видиш Никол. Няма това, няма това. Еми даде, ама и накрая няма това, няма това. И какво става? Хоп! Тихо мълком. Нали? Според теб той заслужава ли да е в челната осмица? Честно казано, за качество, физическите му качества, адмирации. За годините му, страхотен спортист, наистина. Но аз лично гледам играта по друг начин. Аз не я гледам като олимпиада. Значи, ти влизаш в игри на волята. Ти трябва, аз съм лично на мнение, че социалната игра е доста по-голям процент, отколкото физическата част. Те пък, ако те няма в социалната игра, за мен, реално, ако те няма в социалната игра, не си го заслужил. А за теб, коя е по-трудната част? Социалната игра или физическата? О, социалната игра е по-трудна, със сигурност. Просто... Не съм вярвала, че с часове пластовете ще се разместват в играта. Не съм го вярвала това нещо. Ти там трябва да си като хамелеон. Просто нагаждаш се според ситуацията и правиш невъзможното възможно. И аз си давам сметка реално, че това е едно шоу и аз много се дразня, когато дори играчи не го разбират. Смисъл, влизаш в шоу, не влизаш в... Както казвам, ти няма да гледаш олимпиада. Да, майка ти като беше тук, между другото, преди няколко дни, тя ми каза, че преди да влезете в играта, ти е казала: Дени, ти си там на работа, искам през цялото време да си повтаряш, че си на работа, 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 изобщо това няма нищо общо с реалния свят. Успя ли да си го повтаряш това и по този начин някак си да потушаваш... чувствата и емоциите, когато вече някой започва да ти става толкова симпатичен, но пък виждаш, че нещата трябва да се стекат другояче. Успявах до един момент, вече обаче към края почна да ми става много трудно, защото просто цялата изолация толкова време, лично на мен почна да ми дотежава това нещо и в един момент малко се унасиш, признавам си. Добре, когато се обединихте и с майка ти вече бяхте заедно, не стана ли малко по-лесно? Тогава не ми пукаше за нищо вече. Казах си, ако ще да става, каквото ще да става, нали? Реално аз оттам, от нашето обединение, нямах план. Мен не ме интересуваше. Аз знаех, че тук всеки трябва да си спасява кожата сам и трябва да даваш най-доброто от себе си, реално. И просто си казвах, край, приключи. Мен ми олекна. Мен лично при обединението ми олекна, защото си казах, край на схемите, край на скандалите, край на драмите, просто край. И наистина тогава си казах, за мен играта приключи. Добре, а като знаеш, че ще се съберете и с Мартин включително, въпреки че майка ти е там, не ти ли беше малко така дискомфортно това, дали той няма да потърси директен така диалог с теб, за да попита ти сега с него ли си, не си ли? Всъщност ние видяхме и момента, в който той те попита преди да... Всъщност след като спечели имунитета вече, да, на първата ви обща игра. Дени, ти ли ще да ме номинираш, ако бяхме на съвет? Реално, аз и Марто сме си го говорили това преди той да бъде изпратен при гладиаторите. Ставало е на въпрос...
Може би не е станал на въпрос пред камера или не е излъчено, но ние сме си говорили много по тази тема и той беше наясно, че ако дойде един такъв момент, мен ще ми е много трудно да обърна картите. Реално, ако не го бяха преместили при гладиаторите, всичко беше в мой контрол. По план. Всичко ми вървеше по план, наистина. Аз щях да зарова томахавките между тях двамата и да си кажа, край, сега ще играем тримата. И оттам нататък няма какво да се обърка. Но те ми го взеха и ми го преместиха и си казах, аз няма да мога да обърна играта. И съм абсолютно наясно, защото знам, че Мартин реално е на нощ с майка ми, с Мастагарков. Рълев играе с майка ми и си казвам, не виждам как мога да го правя това нещо. Просто не виждам. Майка ми е много твърдоглава, тя не слуша и изобщо да, реално там вече тотално изпуснах всичките юзди. Да те върна само един съвет по-рано. Когато имаше така един словесен дуел между теб и Виктория, когато тя се почувства така предадена, нападната до някъде от теб, за това, че всъщност вие е трябвало да се пазите, да кажем, трите жени, Оряшкова, ти и Виктория, а пък ти си влязла в коалицията на мъжете и си стреляла също, нали, по Оряшкова, както и по Виктория по-късно. Това, което не стана ясно, което аз лично съм много разочарована от това нещо, взимат Мартин при гладиаторите. В момента, в който взимат Мартин при гладиаторите, аз разбирам от Краси Дунев, че Виктория отишла да му стиска ръка, да се коалират, да се съберат, тя да вземе капитанството и да стреля по нас с Мартин. И аз тогава много се ядосах, адски много се ядосах, защото ти реално не идваш да ме питаш къде е проблема, да говорим, да се опиташ да разбереш какво се случва. Няма лошо, седни, ще говорим. Аз винаги съм била открита за разговори и така нататък, но мен това, което наистина много ме издразни е, нали, говори муж в една коалиция сме и това се случва докато Мартин е в племето и ни се случва зад гърбовете на двамата. И аз казвам абсурд. В смисъл, аз щом сега го разбирам това нещо, аз повече не мога да разчитам на тези хора, защото реално аз не знам какво може да стане утре. И затова отидох, въпреки всичко постъпих честно, защото аз можех да отида да говоря разговор, който проведох с Мишо и Дунев беше там, за това дали би опазил момичетата така както мен. Реално аз можех да го скрия от тях. Реално аз можех да играя на двата фронта и да бъда, нали, с извинение да не казвам какво. И можех да не, изобщо да не спомена нищо по темата. Да се правя там на развей прах, ни лук ме рисала, ни нищо и просто да си кретам така и на двата фронта. Но не го направих, защото на мен ми беше съвестно да ги лъжа тях. А когато Виктория каза, че срещу теб си мисли, че има най-голям шанс за да остане в предаването, теб притесняваше ли те да излезеш срещу нея на битка? Мен изобщо не ме притесняваше да изляза срещу Виктория на битка. Просто не, ден преди финалната седмица. Реално аз знам какъв път съм извървяла до тук. Аз вярвам в себе си. Въпросът е, че начина по който отпаднах е точно за такова нещо говоря. Мал шанс. В смисъл, едно малко камъче може да ми преобърне цялата каруца. Реално аз защо не излезнах? Защото е много голям риска. Прекалено голям е. Не, ако бях, примерно, може би да не съм преди финалите и така нататък, тогава ще си кажа, не губа нищо. Но аз ми извървява такъв дълъг път и съм на крачка от финалната седмица и си давам сметка колко е рисковано, защо аз трябва пред цяла България да се правя на герой и да жертвам себе си. Аз не мога да разбера защо излиза така, че сякаш, нали, мен ме е страх. Не, мен не ме е страх, аз просто обичам себе си и избирам себе си пред това да се правя на герой пред цялата държава. Ева, за което? Реално аз за секунда това, което си обещах, е да бъда себе си през цялото време и да не правя грешката, която за мен лично благо направи. И тя беше ти си създаваш един шаблон преди да влезнеш в тези игри и си казваш, аз ще правя това, това и това и пред камера ще изглеждам така и така и така, за да може хората навън да ме обичат. Абе хора, какво ви става? Ти заради кой влизаш? Ти влизаш заради българския народ или ти влизаш заради себе си? Защото аз лично влязох заради себе си. И изобщо не ме интересува кое, как, що е излязло, всеки може да го разбира по какъвто и да е начин. Реално, който иска да разбере, да отиде да видим неговата игра, да видим дали ще му е толкова, как да кажа, като си хванат всичките чантичките пълна с морали вътре, сила и чест, достоинство, като почна да ми говорят направо, ами лошо ми става, това е шоу, това е една игра.
В смисъл, аз лично разграничавам играта от реалния живот. И смея да твърда, преди да вляза в това предаване, си казвам най-вероятно какъвто си вътре, такъв си навън. Но не съм съгласна. Не съм съгласна, защото не можеш да познавам хора от предишни сезони. И реално това, което съм си мислила за тях на екран, и после като съм се запознала с тях, тотално различни хора. И то в положителния смисъл на думата го казвам. И наистина съм останала изключително приятно очарована от други участници, които са изкарани като лоши герои. Да, защото в крайна сметка ние виждаме някаква извадка от... Точно така. Цялата ситуация, така че не можем да си правим точна сметка за някой спрямо това. Аз заради това се дразна. Реално, ние снимаме, примерно да речеме, цял ден. Ами, от тия 100% зрителите толкова не виждат. В смисъл, това са извадки, това са откази. И ти, реално то, все пак е шоу, трябва да е интересно, трябва да има напрежение, трябва да има драма. И хората, като почнат някакви глупости, си мислят и си викам, добре, бе, тия хора от луната ли падат, какво се случва? В смисъл, николи наистина не си дава сметка. Добре, връщам те пак на вече първата ви битка като индивидуални играчи, ако може така да се каже, челната осмица. Видяхме Мартин си спечели имунитет, докато майка ти Рълев, по не знам какъв невероятен късмет, отидаха, всъщност се изправиха двамата на дуспи, за да видим кой пък ще е първия номиниран. Как оценяваш жеста от страна на Рълев, който той направи към майка ти? Реално само Рълев знае дали това е истина. Аз наистина му благодарих за жеста, който той е направил към майка ми и наистина го оцених. В един момент... Аз пък си мисля, че не е било жест. Той, според мен, той си отпадна, защото си отпадаше просто. Абсолютно съгласна съм. Не можа да запомни според мен това, но пък това му дойде като добре дошло да каже, че... Ама и аз голяма съм, шматка и аз му повярвах тогава. Обаче ето аз толкова ми е изкипял вече мозъка там, че всичко дето хвърчеше се ядеше. Нали? Много бях наивна в един момент, особено към финала. И си казвам, боже, какъв жест. Обаче сега гледай ги като зрител. Изобщо според мен това не е никакво спасение. За мен също не е. И ще ти кажа защо. Защото реално ако искам аз да спаса някой, ще го сбъркам още на първото. Второто, може би максимум на второто. Как знаеш, че изкарам до пет? Абсолютно. Аз мога да сгреша и на третото, а мога да сгреша и на четвъртото. Реално какво се случва? За мен това не е спасение и сега го виждам. Но просто дойде като удобен момент за Рълев да излезна като герой отново. Точно така. И тъй като си бяха и коалиция с майка ти, то тя някак си така естествено повярва и тя на... Перфектно дойде, да. А реално, според мен не е така, но пак казвам, само самия Рълев знае какво е. Вероятно няма да си признае. Вероятно. Да, защото пак да си дойдем на думата, че всеки наистина е изключително, аз не мога да го разбера, всеки е много заинтересован какво мисли Пенка от втория етаж и какво ще ти напише и какво ще ти каже. И затова хората не си признават, аз това не мога да го разбера. Въпреки това ще го питам, защото ми е много любопитно какво ще ми каже. Ами на мене чак ми е любопитно. И стигнахме до може би един от най-интересните съвети всъщност. Аз си мислих, че ще пратите Дунев в интерес на истината срещу Рълев и който и да е от другите. Майка ти беше много категорична заради жеста, който нали, Рълев направи срещу нея, че който каже Рълев, пращате го него единодушно, без никакви съмнения. Да, но така стана, че на Дунев му стигнаха грошовете да си вземе, имунитет. което беше ясно, че така ще стане. Аз го очаквах. И Мишо Мастагарков отидаха. Мастагарков, между другото, не беше ли много притеснен да не отпадне точно в този етап от състезанието? Аз не знам защо Благо по принцип има качества. И не можах да разбера защо през целия сезон той имаше нещо като неувереност в него самия. Някакси на моменти така го чувствах. Той беше един от най-добрите на арената, между другото. Реално, той изкара много тежки битки. Да. Значи ние по едно време вече Горкия сами е смешно. Тогава не ми беше смешно. Той Горкия, болен, усъкатен в рани, ние продължаваме да го пращаме, нали? Реално той си е воин човека.
Направо... И трябваше да натрупа, вместо да натрупа увереност, той... Ами да, аз не можах да разбера. Той трябваше да натрупа увереност, защото с всяко такова излизане, с всяка такава тежка победа, с, нали, сериозни хора, които си излезнал на арената, би трябвало да ти дойде много самоувереност в такъв момент. Добре, и в крайна сметка Рълев и Мастагарков победоносно се завърнаха в племето. И стигаме до момента, в който сте на поредната битка, ти, майка ти, и тя така отпадна, всъщност. По-скоро майка ми пусна играта. Да, ами така е да ти кажа, тя да. Ми го потвърди това. Аз съм сигурна, когато беше тази битка с масите и редяхме спасение, аз просто я виждах и отстрани и казвам, престани да го правиш, просто играй. Аз не ми пречи да си тръгна преди нея. И какво от това? Аз съм отишла там да играя. Реално. И някакси не се чувствах, че искам да ме спасява изобщо, защото аз съм реалист и си давам сметка, че с тези оставащи хора около мене, аз имам минимален шанс да победа. Това е абсурдно да си го помислиш. Просто не виждах как ще се случи. Най-много да вляза в тройката и да остана последна. Това го виждах да стане. Но до там аз не виждам, че мога да победа като цяло. Защото си давам реална сметка какви хора са да срещу мене. Смисъл. И как се стигна до момента, в който ти отиваш на битка и отпадаш точно на финала, на финала? Ами реално аз сама си изиграх лоша шега. Заклевам се до ден днешен, нямам обяснения какво се случи на тази битка. Аз бях толкова стабилна на тези чашки и чинийки, не съм усетила никакво напрежение, никакво притеснение. Само ей така, както тръгнах да правя, да си взема другия прибор, просто изведнъж кулата ми каза шлюп. Аз викам, това не е възможно. И 2 секунди след мен е Дунев. 2 секунди. И си казвам, това са тактика ли беше, по ирония на съдбата ли. Но някак си... Абе, това Дунев се оказа много жилав. Жилав е. За годините си е изключително жилав. Наистина, Евала му права. Много, много жилав човек. И не се изпотроши изобщо. Супер. Наистина, за годините си адмирации. За физическите му качества. И така. Но просто го чувствах, че ми нямах притеснение. Аз даже Дунев тогава се обърне и ми каза, ми, тя викаше, тя е пред отпадане, вика, сгуби битката, пък се радва и скача и такова. Човек, какво да права? Да плача ли? Смисъл, това няма да ми оправи нещата. Отивам на битка, каквото стане, ако се върна, върна. А ако не, вкъщи, айде чао. Смисъл, не е болка за умиране. Аз не съм отишла там, първо да ги печела тия пари, реално, защото на мен не ми трябват. Сега, каквото си говорим, имам си работа, имам си пари. Второ, просто може би като за титла, отидох за титлата, за това, че до момента не е имало жена победител. Нали? Отиваш и се пробваш. Ако стане, стане. Ако не, в крайна сметка, какво? Не е края на света. Една игра е. Всички чакат All Stars, ти чакаш ли? Ако ме питате в момента... Не, в смисъл, на този етап аз не знам защо аз в предишни сезони го виждам от участници, те са като някакви болни мозъци. Само за All Stars говорят. Всяка втора дума има All Stars. В смисъл, не знам, това ми е много пренавито. Реално аз на този етап казвам не, защото аз съм прясно излязла от формата. Първо. Второ, аз не знам дали втория път ще е същото изживяване. Нали, когато преминаваш през това цялото нещо за първи път, чувството ще е съвсем по-различно, отколкото за втори път. Втория път, когато ти отидеш в All Stars, вече ти си толкова подготвен, ще се знаете, играта ще е на тотално различно ниво и ще е изключително трудно. Аз съм убедена, че там ще е направо колене и бесене яко. И не знам дали си заслужава това нещо, дали ще го изпитам пак същото, като знам... Нали, какво е? Сега го казвам така. Сега като почне да ми липсва, може и аз друга песен да почна да пея. Кой беше най-трудният ти момент в игрите? Ми най-трудният ми момент беше, когато бях на чистилището. Наистина, като се замисля, аз много се ядосах, че попаднах там. Леле, казах си, добре, за какво аз, може ли такова нещо, има такива момичета в амазонките, де се чуда изобщо какво правят там.
А викам, аз какво съм го заслужила? Нали? И стъй си, си го задавам този въпрос, обаче малко по-късно, нали, напред във времето, в момента съм много благодарна. И ако трябва да си избирам път, през който да премина в Игри на волята, бих преминала през същия път, че даже бих останала малко повече в чистилището. Реално. Защото си правиш услуга по този начин със сигурност. Ако е най-запомнящият се момент? Битката, когато влязох. Няма да го забравя това нещо, защото аз изоставах с 4 трасета. Аз не виждах края. Аз започнах, когато ми заседна въртележката, аз казах, няма шанс. Аз реално си мислих, че съм последна, че съм с два служебни гласа. И си казах, няма какво да стане. И просто вече психически ми беше натежало и се опитвах да се държа. И това нещо, понеже пак народа не си дава сметка, защото си мисля, че пъзела ми е нареден, но няма как 7 човека по трасето да ги хване целия екип, нали? Никой не се замисля за това нещо. И реално аз не си мислех, че съм толкова бързна пъзела. Защото аз бях изпаднала в някакъв транс, бях изпаднала в някакъв мой балон. И аз виждах, че оставам последна през цялото време, но си казах, аз не съм дошла тук да се отказвам. Ако ще и последна да съм, играя си играта до край, ма каквото ще да стане, никога отказване няма. Кой е твой фаворит за спечелване на предаването? От тези, които останаха. Оф. И ми тогава друго казах, преди да изляза. Сега гледайки го, не знам, честно. Наистина не знам. Остават си Ролев или Момчил. Това е. Това е просто на този етап. Сега вече с малко по-други очи гледам нещата. И когато ми зададат такъв въпрос, не съм сигурна, че мога да дам някакъв адекватен отговор реално. Наистина. Защото просто знам какво е било вътре и като видя отвън какво се случва и малко така мирогледа ми се измества. С кого си останахте така по-близки след като излязохте? С кой си останах по-близка? Еми, повече са ми от чистилището хора. Останах си с Никол, с Румен, покрай Румен и Мудева, с Ива си останах много близка. Си станах, всъщност, защото аз нямах възможност вътре да я опозная. Реално, с Мишо, с малкия Ралев. Така че... А с Мартин как е положението? Мартин ми е много сърдит. Наистина ли? Мартин ми, да. Към днешна дата Мартин ми е изключително сърдит. Обаче не мога да разбера защо. Самия той каза, че това цялото нещо е една игра. И самия той каза, че някой, ако го надцака в играта, ще дойде, ще му стисне ръката. Според мен той много се беше доверил и се виждаше, че има едни такива симпатии. Той си каза, тя си ми беше като сестричката. Малко там вече беше, освен стратегия, емоциите бяха взели превес някак си при него и може би се е почувствал много предаден отстрани вече като е гледал. Да, но реално ето пак, аз пак казвам, не съм го направила с лошо. Нали? Не както имаше някои хора от нашето племе, не е излъчено. Аз съм толкова ядосана, защото нали аз излизам черната овца, но не можеш ти да играеш с един човек. Марти. Мартин си тръгва и обяснява какъв е лицемер, какъв е манипулатор, какъв е такъв. Аз лично поне не съм го нареждала по този начин. С цялото ми уважение, нали? Аз си го нацаках по женски начин. Сега каквото и да си говорим, е. Абсолютно. Той сам си го каза, значи само една жена може да ти обърка плановете. Но не съм го направила наистина с лоши чувства. Просто аз си дадох сметка, че съм в една игра. И това на мене не ми решава нищо, нали? Всичките разговори зад камера, които сме си ги водили с него лични, аз наистина много го оценявам и до ден днешен ги помня. И наистина, когато си тръгна, ми стана тъпо. Но тогава си казах, Денислава, събери се, ти си дошла на работа. Ти си дошла на работа. Точно. Не можеш, нямаш време да ревеш и да ткош, обаче аз понеже цинкял, привържа се към това, привържа се към оня. Ох, тъпо ми е, така и за Мишо ми беше тъпо. И в един момент наистина се увличаш там. А не трябва да се увличаш. Играта игра и тя си върви. Просто мен ми е тъпо, че... Аз знам, че Мартин го знае това нещо. Обаче не знам защо наистина по този начин се чувства и се надявам, надявам се да ми прости. Аз съм му се извинила, защото наистина аз нямам никакви лоши чувства към него, че даже и с майка имах спор наскоро, че той не е такъв. Той просто наистина не е такъв. И така,
Но е кофти е. Наистина е кофти. И от тук нататък на къде? Между другото, ти си позната на аудиторията, още с участието ти в един за друг. Ох, мале, мале. Между другото, тогава ми бяхте фаворити. Ти тогавашната ти половинка, всъщност да. Даже мога да кажа, че е повече ти. Така. Еми там. Ама, така, да. Така стана. Така, но... беше ми толкова любима. Аз даже като разбрах още в началото, че ти ще влизаш в игрите, това и на майка ти го казах, като беше тук. Автоматично ти ми беше фаворит. Изобщо не знаех какви възможности, нали, имаш. Да, като човек, нали, малко повече, тъй като виждаме вече и тук така някакси развитието в социалната игра и самия ти характер, но просто ми беше любимка. Автоматично и майка ти ми стана любимка, като влиза с тебе. Впоследствие малко се така разбалансираха нещата, но... Реално, да. Да. От тук нататък на къде и да те очакваме ли в някое друго реалити? Стига. Стига, моля ви се. Не. За момента няма да влизам в никакво реалити. Реално аз в един за друг влязох на шега. Буквално на шега стана всичко. Докато в Игри на волята съм си го искала. Значи винаги, нали, винаги съм си го искала. Аз даже не знам, не много хора знаят, но аз 2 години не мога да влезна. Mm. Да. 2 години се явявам на кастинги и 2 години просто не знам. Може би не попадах в сюжетната линия. Не попадах за такъв герой, нали, не съм била правилният човек и може би за това не са се получавали нещата. И ето, че на третата година зече ме огря и то добре, че беше концепцията с двойките реално, защото аз може би пак нямаше да вляза. Но втори път не бих я направила тази грешка да влизам с човек. Абсурд! Това си го казах след един за друг, не го прави и аз пак го направя. Защото реално много ми прецаква на мене нещата. Ами и всъщност то си е прецакващо. Аз и Румен и Теодора, като бяха тук, ги попитах. Вас не ви ли притесняваше, че може да се окаже в някакъв момент, че ти тотално не познаваш другия човек? Че тотално другия човек не е твой човек. В смисъл това, което виждаш от него, не е това, което до момента си мислил, че е той. Абсолютно. Защото имаме примери от други предавания. Абсолютно е така. И някак си е нож две остриета. Много ти разваля нещата вътре. Реално, ако аз бях влязла сама, изобщо играта ми щеше да е тотално различна. Аз влизам с майка ми, между чука и на ковалнята съм, чуда сега как да се опитам да оцелея, как да се опитам нея да я опаза, да я чакам, да... Схеми. Не, абсурд. Повече не бих си го причинила. Реално, наистина, всеки, който си мисли, че влизайки в Игри на волята или... Айде, в един с друг не мога да го дам като пример, но в Игри на волята да влезнеш с половинка, за мен е не. По-добре сам. Не си правиш услуга по никакъв начин и реално наистина това на мен ми изигра отвратителна шега. И се чувствам се като цяло гузна за много неща, които съм направила вътре, защото аз знам какъв човек представлявам и колко пъти потъпках себе си, нали, потъпках и принципите си, защото в живота си не би го направила. Живота си, по-скоро себе си слагам на последно място, а гледам всички други, особено приятели, да правя всичко за тях и наистина се раздавам за хората и хората, които ме познават, могат да го потвърдят и просто там все едно, сега като се гледам, съм направо тотално различно нещо. И не ми е много окей, защото знам, че една игра, но в крайна сметка аз си казах, аз съм дошла да играя, да става каквото ще. Все пак не съм отишла на състезание за медали. Влизам в шоу. Добре, значи очакваме малко затишие. Така, от една точка на реалити формати. Малко затишие. Ще видим, ако изобщо ме огрее мен за този All Stars, като му дойде времето ще му мисля. За сега пасувам, но ще видим как ще развият нещата. Аз така последно искам да те питам, имаш ли някоя песен или нещо, което така си тананикала, така да те вдига малко повече преди битка или пък в по-трудните моменти? Или пък когато сте имали възможност така да си да се позабавлявате малко между битки на резиденция в свободно време, когато сте имали? Много пъти ни се е случвало. Даже имаше едната седмица, когато бяхме отишли на резиденция, няма да го забравя. Ей, Богу, какво беше станало с мене, Мартин и Виктория, като се разпяхме и озвучихме цялата къща
И беше много хубаво, защото тогава още смех да твърда, че помним някакви песни. Аз не съм вярвал, че тази изолация ще потъна до такава степен, че аз не помнях песни по едно време. Аз сещам за някакви 2-3 думи от тая песен, 2-3 думи от онази песен. Реално мозъка ми като че ли просто беше толкова забил, толкова беше изпарен, че аз не можах да повярвам, че това, ако е навънка, в момент, в който си дам една думичка на песен и ще я изпея. Но много сме си тананикали, наистина, и много сме пяли, особено между битките, преди битки, след битки, само след победа. Като загубиме особено, нали, номинационна, тогава вече главите долу и се вайкаме и почва едно напрежение между хората, почват едни схеми, всеки тръпне, са за кой ще гласуваме, какво ще правиме, тогава е много неприятно. Наистина, това е ужасна част. Добре, аз искам много да ти благодаря за това интервю и да те поздравя за участието ти. Благодаря. Ти така казах ти, че ми беше по дефолт любимка и до края си остана моя любимка, между другото. Благодаря. От жените ми беше наистина фаворит. Надявах се да стигнеш до възможно най-напред. Най-добре. Да, и искам да ти пожелая много успех от тук нататък и в професионален, и в личен план. И сега искам да те помоля като за финал ти да пожелаеш нещо на нашите зрители, слушатели, на хората, които те харесват, пък и някакъв съвет, ако имаш за бъдещите кандидати? Ами, за мен беше чест да гостувам, благодаря за което и за поканата. Мили хора, пожелавам ви да бъдете здрави, да бъдете усмихнати, да бъдете позитивни, защото това пламъче не бива да го губите в себе си и винаги ще ви бута напред. И колкото повече с добро, толкова по-добре. За бъдещите кандидати, наистина абстрахирайте се от всякакви такива неща, как се едно отивате на Олимпиада, отивате на шоу и когато влезете в това шоу, гледайте да се потопите в играта максимално и да я изиграете като за последно, както се казва. И наистина е много важно да се подготвите, колкото и физически, толкова и психически по някакъв начин. И за всички бъдещи участници, които ще гледаме в сезон за всички бъдещи участници, които ще гледаме в сезон 6, на всички желая успех и дай Боже вече да видим една жена победител. Айде, ще гледаме. Дай Боже, аз наистина искам жена да спечели. За мен реално никога не е било важно как ще стигне една жена до финал. Спечели, просто да си жена. Без значение с мъже ли се коалираш, са жени ли. Просто аз виждам, че жените не си държат на думата, не могат да си опазят играта и затова не виждам как ще стане, но... Айде, подхвърляме го на вселената и... Подхвърляме го на вселената и за сезон 6 чакам жена победител. Хайде, моля ви се. Супер, благодаря ти много.